Стряскащ тръст на заболелите от туберкулоза в цяла България. И още един изненадващ факт. Това вече не е заболяване на бедните хора с ниски доходи, отчитат лекарите. От началото на годината новорегистрираните случаи само в Бургаско са 92. Рязко намалява и възрастовата граница на болните. Цеца Лексова разказва. От началото на годината в Белодробната болница в Бургас са регистрирани 92 нови случая при 81 през 2014. Починалите вече са 6. Тази млада жена е на 31. Лекува се вече месец, не желая да покаже лицето си. Не знае откъде се е заразила. Просто непълноценно, неправилно. Не се храних както трябва. Спазвахте диети? Нещо, да. Имунитета ми е паднал и не се знае откъде. Може и транспорта навсякъде. Болестта се предава по въздушно капков път, но начина на живот и естеството на работа също са от значение. Влагата там, дето работихме, защото постоянно бяхме там с бутуши, влага имаше почти всеки ден и може би се простуди. Лекари забелязват, че се променя половото съотношение на пациентите. Докато преди години мъжете са боледували три пъти повече от жените, сега тенденцията е на изравняване. Вече не боледуват и само социално слабите. Имаме вишисти, имаме работещи, имаме банкерки, имаме продавачки с високо заплащане, имаме счетоводители, имаме в правосъдната система. Според доктор Трушанова, която е с 35 годишен стаж, причините, водещи до скока на заболеваемостта, могат да са диетите при жените, стреса. Рязко пада и възрастовата граница на пациентите. В болницата в момента лекуват жена, родена през 1998 година. При наличието на 23 от нашите заболели в възрастта, родени след 80-та година до сега, наличието на 23 бацилоотделители, питам, има ли пропуск или пропукване в системата на първичната профилактика. Дали наистина се извършва профилактика за ТБК? Всеки един от пациентите, заболели от туберкулоза, остава извън строя в рамките поне на година. За да не се разпространява заразата, лекарите съветват всеки, който има съмнение, че е контактувал с заразен, да посети лечебното заведение, където ще му бъде направена напълно безплатна химическа профилактика. За новините на Нова, Цеца Алексова.